Министър-председателят Бойко Борисов на спешна среща с турския премиер Ахмет Давутоглу. Двамата се срещнаха в Истанбул, за да обсъдят бъдещи общи мерки за справяне с бежанската вълна. Има ли вече конкретни резултати от разговорите сега от специалния ни пратеник Калина Влайкова? Добър ден, Калина! Добър ден. Всъщност темата малко се измести и към терора и това е обяснимо предвид тежкия атентат от преди няколко дни в Анкара. Тревожно предупреждение чухме от турския премиер Ахмет Давутоглу след срещата му с Бойко Борисов. Домакинът призна, че е възможно терористи да проникнат в Турция и оттам в Европа под прикритието на бежанци. Единственият начин да се противодейства било разузнаването да си върши добре работата, но двамата премиери увериха, че и българското, и турското го правят. Посещението на министър-председателя Бойко Борисов в Турция е първото всъщност след тежкия атентат в Анкара, който, нека припомня, отне живота на поне 97 души. То трябваше да е посветено изцяло на бежанците наистина, но логично премина и към темата терор. А иначе по темата бежанци, един любопитен факт беше съобщен. 66 000 бебета на бежанци са се родили само в Турция, откакто е започнала кризата. Нека да припомня, че Турция е приютила над 2 милиона мигранти. Веднага след срещата си в Истанбул с Ахмет Давутоглу, Борисов пътува за Европейския съвет в Брюксел, където темата отново е бежанци и пое ангажимент да отстоява там идеята да бъде създадена зона за сигурност по турската граница, така че мигрантите да могат да се завърнат по домовете си, щом конфликтът приключи. Други едностранни ангажименти от страна на България, увери той, не са били поемани. Благодаря ти, Калина Влайкова, пряко от Истанбул.